Вече сме в Царево и се запознах с един дядка, който ми даде Кинг. И си взех Вайсрой. И сега ще ходим да си вземем сладолед. Да. Тук има едни дъвки, които не са точно дъвки. Като дръпнеш и те хваща ток. О! Много боли. Ама е яко. Боли, но болка от радост. Болка от радост. Ей, хепче. Ще стигнахме до сладоледа. Ей. И за сега толкова няма какво да кажа. После може да ходим към Царевата симфония. Чао! Това е супер. Оказва се, че няма да ходим там, защото малката ни изходи, но ще стоим тук и така. Чао! Не смятам да прекъсна толкова.